Така, кръстовището го минахме. Търсим сега напред какво се случи. Виждаш ли в твоята лента какво става? В моята лента има някой, който Да, се мигач, огледало, въртим главата. Гледам, след това няма никой, местя са. Спирай мигача, Карам точно си така мигача. с газ. При смяна на ленти не губим скорост, прекрасно го Добре. изига. Сега, какво бяхме казали? Първо средно огледало, нали така? Да. Давай трета, давай трета, Окей. газ. Първо средно, после ляво, нали така? Мгм. В случая, защото се представяме вляво. Да. Защо първо средно и после ляво? За да видим реално колко е разстоянието от Без газ. колата до... Точно така, до реалната запас. картинка да си прецениш. Добре, обаче ако има някой до тебе, ще го видим ли в огледалото? Ако има някой до мене, Газ. трудно. Това ти е сляпата точка, нали така? Да. Така. Значи него няма да го видим нито в средно, нито в странично огледало. Точно така, да. Как ще направим така, че да го видим и да не се ударим? Ще завъртя главата. Правилно. Значи, освен поглеждане в огледалата, завъртаме и главата, за да хванем сляпата ни точка. Защото Мгм. той, ако е до нас, няма да го видим нито в средното, нито в страничното огледало.